По време на изложението ще се демонстрира каране по разписание и трасета с дължина 100 метра. Всяка една композиция отнема различно време за изработка, приблизително около 3-4 месеца. Тук сме пресъздали 80-те години и затова всички русенци могат да видят синия Дунав експреса, който вече мисля, че не върви, но ние сме го пресъздали като копия и той върви в момента по трасето. Сред всички модули интерес буди ЖП мостът на река Сава в Белград. Той е изработен от сръбските моделисти. И е точно копия при създадено мост над река Сава. Този мост вече не се използва. Тяхната идея беше да се направи и моста над Дунав, нали, тук русенския мост. На изложението срещнахме и най-малкия началник гара Никола. Той сподели, че като порасне иска да стане машинист. От 2 годишен съм почнал с влакчета и вече се запознах с членовете на клуба и оттам нататък почнах и аз да правя такива макети, модули, други такива. Изложението ще гостува на русенци до 28 май в Канев център на Русенския университет. Всеки посетител ще има възможността да управлява влак.